Здравейте, аз се казвам Николай от Social Media Marketing Pro и в този видеоклип ще ви покажа как може да изтеглите видео от вашия Facebook без никакви програми. Така че останете до края. Първото нещо, което трябва да направите, отидете на вашия newsfeed. След това избирате си някакво видео. Трябва да го отворите задължително в нов прозорец. Горе, където е www, трябва да напишете M и да натиснете Enter. По този начин ще отворите страницата, все едно сте телефон или таблет, все едно сте мобилно устройство. Пускате видеото, десен бутон и където пише Save Video As, го запазвате на вашия компютър. Ако този видеоклип ви е бил полезен, харесайте го, споделете го с приятел, не забравяйте да се абонирате за този YouTube канал, защото всеки вторник, сряда и четвъртък ще имаме подобни видеоклипчета, които ще са полезни за вас и за вашия бизнес. Това беше всичко от мен, Николай, ще се видим следващия път.